гости. Няма по-голямо богатство от децата. Детето се ражда от вашата любов, но тръгва по света със свое име, вечно като надеждата, с която сте му го дали. И името става призвание да го гради, да го пази, да го раздава като светлина. Вие, които създавате живота, сте отговорни да го защитавате, да го възпитавате с очи към доброто, прекрасното и съзидателното у народа ни. Народ доказал в историята си своята жизненост, трудолюбие и свободолюбие. Гордо сте да родиш и възпиташ достоен гражданин на Република България. Навярно с радост и единодушие сте избрали името, което вече носи вашето дете. Моля кръстницата да пожелае нещо на детето. Пожелавам това прекрасно дете винаги да е така усмихнато, щастливо, да радва много своите родители и да им носи много радост. На малкият именуван гражданин връчвам позлатен медальон с герба на град Варна, като му пожелавам в бъдещия му творчески живот за достойни дела да получава високи отличия. А на таткото връчвам поздравителния адрес. Благодаря. Точно така. Скъпи родители, нека вашето дете расне в мирни и в щастливи години. В семейство, в което царят взаимно уважение, доверие и обич. Нека знае, че е потомък на древен народ, с прекрасни традиции и дразновени мечти. Нека се гордее, че е българин, с гордост да носи хубавото си име. Да му е честито! Скъпи родители, нека всеки ден от живота на вашето дете бъде като пшенично зърно, от което се ражда хляба на живота. Нека знае и помни, че всяка радост се постига с упорит труд и само тогава тя има сладостта на меда. Моля бабата да вземе богачите, да почерпи гостите за здравето на детето. За благодаря.